Малко след 14 часа има подаден сигнал на телефона за спешни повиквания в областната дирекция за това, че има самокатастрофира по първоначални данни лек автомобил в пътното по посока за Бургас с време на 60 км. Незабавно в една такава ситуация към мястото биват насочени екипи на сектор пътна полиция на районното управление в Септември, аварийно спасители на автомобил на пожарната, както и линейка от спешна помощ. По добро стечение на обстоятелството се оказа близо до местопроизшествието линейка и военно-медицински екип заедно с патрул на военна полиция. Те са оказали необходимото съдействие на колегите от пътна полиция на мястото и са качили пострадалите хора. В случая жена шофирала лек автомобил на 34 години от София и нейното 6-годишно момиченце. Те са транспортирани незабавно от този екип и са поети също от наши колеги на територията на Пазарджик до многопрофилната болница в града, където са настанени, доколкото знам по първоначални данни, в тежко състояние. На мястото се прави оглед. Имало е леко задръстване през първите 20 минути до половин час, докато се отработни път от транспортното произшествие, защото по данни на колегите присъствали на мястото, детето е изпаднало извън автомобила. И това ограничило незабавно спиране на пътния трафик, докато детето не бъде вдигнато и съответно транспортирано заедно с майката до болницата. Почти час и половина по-късно имаме сигнал за друга подобна катастрофа. Без участието на втори автомобил, а сам автомобил само катастрофирал. Този път обаче в другото пътно по посока за град София. В района на 66 км. Касае се за лек автомобил Audi, чийто водач е пътувал заедно с съпругата си и двете си деца. Отново е самокатастрофирал. По негови данни, по всяка вероятност от акваплининг, предполагаме, че има шофиране с несъобразена с пътните условия скорост, тъй като на тези етапи от участъци от автомагистрала Тракия скоростта е ограничена до 90 км в час. Именно поради наличието на такъв конструктивен проблем на автомагистралата, при по-интензивен валеж се образува аквапланинг. Стандартните съвети, които винаги даваме, да не се сяда за двана след употреба на алкохол, по никакъв начин да не се шофира без предпазни колани, децата бъдат в предпазни седалки, обезопасителни системи, винаги се съобразявайте с пътните условия. Намалена видимост, хлъзгава настилка, дъжд, вятър, така че да бъдете по-спокойни при шофирането. Ако максимално разрешената скорост на автомагистрала Тракия е 130 км в час, при такива подобни ситуации от природен характер, намалете скоростта до 90-100 км в час. По-безопасно е за всички.